Едва десетина души се събраха до входа на парк Кьошковете, за да протестират срещу увеличението на цената на водата. Недоволството се организира в социалните мрежи от народния изпълнител Петко Захариев. Той обясни, че протестът е насложен срещу Комисията за енергийно и водно регулиране, която според него е отговорна за поскъпването на ВИК услугата, както и срещу държавата като цяло. Колко трябва да бъде цената на водата в Шумен? Знаете ли колко трябва? 0 стотинки. Защо? Защото тя не е питейна. Първото. Нямаме пречиствателна станция. Ви за какво използвате водата? Така ви задавам този въпрос. За миене. Купуваме си минерална вода от магазините. Като имате направи, че в Мараш имаме минерална вода, а тя не се използва. Неколцината присъстващи на събитието пък уточниха, че протестират не само срещу цената на водата, но и срещу всички нередности в държавата. За какво излизате да протестирате? Протестираме за абсолютно всичко, за положението в България. И това е начин да изразим и нашето мнение. Цената на водата, за инфраструктурата, за това, че децата нямат спорт, покрай водата, много други неща ще излязат по-късно. Но най-вече за водата, според мен, 5 лева и 10 стотинки са много. Цената на водата, по принцип, е висока. Ние сме такъв район тук, че условията са подходящи да бъде по-евтина. Защо решихте да излезете да се включите в този протест? Вие да виждате някъде протест? Петко Захарев бе категоричен, че протестите ще продължат. Днеска сме 5, утре ще бъдем 50. От други ден ще бъдем 500. Ще направим и концерти. Аз съм народен певец. Не само съм познат на шуменската аудитория, цяла България. Организаторът на протеста обяви, че вече е провел срещи с кмета и областния управител по темата за цената на водата.